Дах и в момента ще направим туториал за играта, за играта CSGO, как да имате по-топли цветове в играта, в смисъл да ви е по-светло. Ето тук има малко снимки. Значи, да те покажа тук. И така трябва да изглежда след като сме сложили. Тук може да си го прочетете. Линк в описанието. Значи, това трябва да го копираме. Всъщност, секунда. От тук се сваля, първо да кажа, от тук се сваля. Копираме е този файл, който сме свалили. Копираме е това и слагаме. Ето, аз тук съм го сложил, екстрактваме. Сега сте го екстрактнали. Само видео. Oh shit. Mistakes were made. Секунди, че си стрих CS-а. Погрешка. Нали? Чекък. Не съм. Има грешка, значи бях направена грешчица. Така готово. Отваряте го това. Е така, Ctrl-C или десен бутон копи или копиране. И да го покажа. Ето прозорец и ние трябва да го направим така просто. Не, да фак. То готово, мен има питание нищо, защото Windows 8 е. След това се изготови Hell. Трябва да изглежда папката, ето. Така трябва да изглежда. След това, като влезем в CS-а, трябва мултистеплинга да ни е на None, задължително. И Backsafe е. Пич каза, че има 2000 часа, така че да, би трябвало да вярваме. След това влезем в CS-а, ето, ще влезе пред вас. И да, ето, както видите е по-светло. Доста по-светло. И да. Така че да, това беше, поръчи гледахте, надявам се да хареса това, и чао!